Охранителните камери често улавят някои странни, но в същото време и доста интересни неща. Всяка минута се случва нещо забавно по света, като доста от нещата са заснети от охранителни камери, които всъщност са навсякъде. В това видео ще разгледаме топ 10 забавни и странни видеа заснети от охранителни камери. Честно казвам, направих клипа топ 10 за повече гледания. Иначе поредността общо взето няма кой знае какво значение. Инстаграма и тиктока ми ви излизат на екраните, за тениски може да отворите първия линк в описанието. Да започваме с 10-та позиция. Номер 10. Доставчика Букук. Понякога вашата проклета работа ви изнервя толкова много, че просто не ви пука за нищо. Човекът във видеото захвърля монитора, който е чуплив. Предполагам, че тези, които са го поръчали, не са получили нищо повече от купчина Букук, какъвто е и самият доставчик. Номер 9. Крадеца Пола. Колко време е необходимо на един крадец да открадне нещо? Може би 1-2 минути, а и също трябва да се спомене, че трябва да се измисли план за действие. Тази жена го прави за по-малко от 13 секунди. Странно, но факт. Огромната кутия се вписва идеално под плата на този мръсен крадец. Погледнете я, не е ли супер нахална? За щастие тя бива разкрита и едва ли ще го повтори отново. Ама всъщност знае ли се? Номер 8. Обраната майка с дете. Колко жалък и отвратителен човек трябва да си, за да откраднеш от майка на малко дете в болнично отделение. В момента наблюдавате как тази гад и отмъква портфейла. За щастие тук също ситуацията е заснета и крадеца получава заслужената си присъда. Номер 7. Плъховете измамници. Сега може би се чудите какво по дяволите става тук, защото честно казано тези кадри нямат никакъв смисъл от първия поглед. Но тогава става очевидно, че тези момчета са измамници, които искат да изкарат ситуацията като инцидент. Когато дамата им казва, че има камера в колата, те бягат като уплашените малки плъхове, които те са. Номер 6. Лош късмет. Има дни, в които просто няма какво да направиш. Нещата просто се случват. Всички можем да усетим разочарованието на този човек, на който просто не му е ден. Опит за бягство. Дрон, който не се вижда на камерата, носи пратка и на кадрите се вижда как затворниците чакат тази пратка. Разбира се, охранителните камери заснемат това, но въпреки това човекът, който управлява дрона, не бива открит. И като споменах дрон, ако не сте гледали предишното видео, може да отидете и да го направите след като сте изгледали това. Също ако клипа до момента ви харесва, ще се радвам ако все още не сте натиснали лайк бутона, да го направите и ако не сте се абонирали, да го направите, защото остават много малко, докато направим 20 000 в канала. Номер 4. Паранормално явление заснето на камера. Шегувам се, не такава е тематиката на клипа. Номер 4. Букукчийския камион. Камерата улавя това в Ню Йорк. Клипът показва как рамото на камиона улавя пейката, на която е жената, която полита във въздуха. Номер 3. Мечешки бой. Представете си как се чувстват собствениците на дома, когато виждат на камерите как две мечета се бият на посрещащото им килимче и майката, която изкачва стълбите на верандата, опитваща се да ги спре. Номер 2. Крадеца Пола. Отново, тази жена ползва същата тактика за кражба като тази с полата от номер 8, обаче тя го прави с тек бира. Момичета, вече знаете как да крадете професионално, макар че в днешно време не е казано, че трябва да са момичета. Номер 1. Този човек открадва портфейла на другия и след като вижда камерата, той си променя мнението и прави това. Бонус. Не, мързи ме да ви давам бонус. Надявам се клипа да ви е харесал, пишете в коментарите какво ще искате да видите и до следващия път. Ай, чао!